Здравейте, Водолеи! Това е вашият хороскоп за месец октомври 25-та година. Пълни сте с решимост през месеца, стремите се към постигането на вашия идеал. Вие с удоволствие ще усещате стабилността и това, че сте завършили нещо, върху което реално отдавна мислите. Ще трябва да доказвате нивото на своята компетентност през някого и за това ще се постараете доста. На 3 октомври вече мина Венера са в съвпад с Южния кармичен възел на кармата, която се е натрупала до момента. Венера е удоволствие, любов, хармония, а по 8-я дом, където ще стане това съединение, са страстите. Там е домът на Дева и това ще бъде от решаващо значение за вас, за пари. Вие искате да извоювате свободата си и домашни сметки, плащания, всичко това премисляте, социалните си плащания, така че да направите всичко възможно, за да бъдете независими. Но трябва да имате и някакви инвестиции по 8-я дом, заедно с партньор или близки, така че това ще бъде заниманието ви. На 6 октомври Меркурий в Скорпион, 10-я ви дом на високите достижения на живота ви. По 10-я дом ще имате разговори за кариера и статус. Може да имате даже сделка, общуване с хора, с власт. На 7 октомври пълнолуние в 3-я ви дом. Имате някакви пътища, по които ще комуникирате с други хора, предимно интернет, комуникации, инвестиции в тази сфера. Също така и много информация ще съберете и ще предадете. Пълнолунието е в Овен. Вие няма да мислите за някакво друго нещо, освен за издигане нивото на вашата компетентност, за някакво обучение, някакъв курс, също така и за получаване на някакъв вид диплом в този смисъл от това обучение. Ремонт на автомобили е възможно и по принцип по 3-я дом с автомобилите може да купите такъв. Между 11 и 14 октомври Венера е в опозиция с Сатурн и Нептун. И тази опозиция ще ви даде усещане за умора от решаването на тези финансови проблеми. На 13 октомври Венера е в 9-я ви дом. Един много хубав дом на достижения, свързани с юриспруденцията, също така и с документи, получаване на документи. Един хубав аспект на успеха до 7-11 за вас ще бъде Венера и ще ви даде усещането за благополучие, за придобивки, за печалба. Подобрявате отношението си към партньора по личен живот. Хубави новини получавате. Марс в Скорпион е в 10-я ви дом. Енергията тук не е позитивна, която идва от Марс. Тя е пълна с желание за реванш, за отмъщение. Скорпиона дава такава енергия. По 10-я дом това означава, че ще изпитвате подозрение към някой, който си мислите, че ви пречи в кариерата. На 16 октомври Марс е в аспект на успеха към Северния кармичен възел и това е много хубаво, защото тази силна енергия от Марс ще стратегира в бъдещето ви и това ви е много важно, трябва да го отстоявате, трябва да намерите своята ниша и да проявите характер, в случая е важно. Тройното съединение на Меркурий, Марс и черната луна на 20 октомври е в 10-я ви дом отново. Внимание с това, което правите, защото тук по 10-я дом черната луна може да даде една
така да се каже, грешна представа за много съществени за вас неща, които по кариерното ви израстване очаквате да получите. Затова ви всичко си проверявайте. На 21 октомври новолунието по 9-тия дом е нещо, което е много важно за вас, защото това съединение на Слънцето и Луната, което всъщност новолунието ще ви даде една нова отправна точка за много неща, включително и за такива юриспрудентски дейности. Покана за съвместен проект ще имате. Може би на 24 октомври Слънцето е в квадратура с Плутон и сега вашия първи и 10-ти дом. Ще имате напрегнат ден, проверка на вашите фактически отношения. Ще е това много неприятно е да се каже, но факт е, че около вас може би има хора, които не са до край откровени с вас и точно тази квадратура по първи и 10-ти дом ще ви даде възможност за яснота. На 28 октомври благоприятен етап настъпва, както за вас, така и за повечето знаци. Това е коктейл от планети. Бих го нарекла коктейл на успеха между Меркурий, Марс, Сатурн, Нептун и Юпитер. Една много благоприятна конфигурация и тук тя ще засегне вашия 2, 6 и 10 дом и ще ви даде много успехи във връзка с това. Ще получите и парите, ще имате и здравето, а също така и тази кариера, която мечтаете да се сбъдне, ще бъде най-сетне осъществена. Вероятно, така че и личният статус няма да пострада. Затова ви пожелавам успех, скъпи водолеи, и ви казвам до скоро!